държавата. Еми. Не внася още, одобрява парите, значи който не внася, не го одобрява. Аз ти казах, имаш ли пари? Еми, са, може и те да е. Ще обърна внимание на всякъде. Може и те да е. Вие са мъчели. Аз да бе, да мра, нямаше да разбира. Иначе... Отклонете се наляво. Не го видите най-трудно. А даже... Но четах, че някои момиче, май 15-15 нещо искала да става девушка. Това викам, тук би не е за жена, май. Е, що? Отклонете се наляво. Има и добри жени, нека ли? Но, не покърваме. На кой мика тази ляво сега тук на този кръстовище? Съм виждал не покърваме жена, ли аз не съм виждал, не знам, не съм и чувал. Так, да, ще кажа, да, стиганка. След 380 метра, свийте наляво. Какво свети, бе, да ти е, бе? Зелено ми свети. Брат, светофари ти. Пригответе се да се отклоните надясно, след 750 метра. Правила до 5 минути. Кой е този закон?
до 5 минути. От тук е надясно, добре. Тук ми го дава още направо да карам. След 300 метра се отклонете надясно. Ще пристигнете на место назначението след 380 метра. А накъде да карам сега, малца? А сега накъде? Не, и там. Дава ли ти някакво завой, дива ми? Хотелите. Не, някъде от към го дава. Но той е там, но някакви хотели. Чакам, чакам, чакам. Май, трябва да е напред. Детската градина, да е. Не, само и да ме вкарва от някаква друга, от другата му страна, примерно, ако тя, разбираш? Ало, шумо? Ей, го бе, срещу нас е. Кое? Вивал. Чили? Да, ми срещу нас. Червения надпис, видяхте ли го? Да, да. Не, ша. Горе на петия етаж. Стигнахте место назначението. Там на време, че не бъдам. Усереш ли? Давай. Барби Вал. То са се гостя. Е, там на паркинга. Аз предлагам. Аз мога да им се изтипа съм и тук пред тази врата. Ти мога да изместиш го. Тук има и детска градина. Или за да е долу. Давай тук. Това за да и то с не става, при то не е далеч. Тук се до кръстовището не става. Тук си пак до кръстовището. Да. Ще спр... Не, сега ще спре тук временно. Да. Тук ще спре временно, вероятно да се оправяме. А, Ники... После мое да видя къде да... А, че съм право мога да е тура. Ари, ари. Ще да... Не мога да писа на бата. Чакай, че отвори вратата, Ники. Е, мяч. Сега да... Качам. Аз тук не виждам на кой ще преди. Ясно. Хайде да се внимавам много с паркирането в други градове. Да, като си замисля, как се